днешната пресконференция е по един приятен повод, но в хода на подготовката възникна още един приятен повод, за който след малко ще стане дума. Поводът е блестящото представяне на нашия самодеен театрален състав към читалище Васил Левски. Тук е целият или почти целият състав на театъра, начало с председателя на настоятелството на читалището Гостин Иван Хаджийски. Преди да им предоставят думата, да споделят радостната вест за спечелените отличия в Каварна, аз искам от името на ръководството на общината да благодаря на всички журналисти за обективното, точно и почти пълно отразяване на празника на Розата, който премина преди една седмица в Карлово. Да ви уведомя, че следващият празник на Розата ще бъде на 30 май 2015 година и молбата ми от сега да почнете го рекламирате. И още нещо искам да кажа, преди да предоставя думата на виновници за днешната пресконференция. Снощи излезе решението на окръжен съд Пловдив във връзка с така наречената Кармаза джемия или червената джемия. Пловдивски окръжен съд потвърждава решението на Карловски районен съд, т.е. отхвърли иска на главно мефтийство. Решението не е окончателно, подлежи на едномесечен срок за обжалване пред Върховния касационен съд, но се надяваме и там решението да бъде същото. Така че и на втора инстанция градинката за читалището се остава наша. И да преминем към главната тема днес. Господин Хаджийски, вероятно вие ще почнете. Аз само още веднъж пред вас искам да ги поздравя целият театрален колектив за това, което постигнаха. И аз съм убеден, че ако продължават по същия начин да работят и да се трудят, това няма да бъде последната награда, която получават. И това, което искам да кажа, че най-нормалното нещо според мен е, когато си постигнал такъв успех, първо място на, аз го смятам за републикански фестивал, най-нормалното нещо, с което може да се случи според мен е да се търси поле за международна изява. Така че много ми се иска в следващите месеци да започнем да работим в тази посока. Поздравявам ви още веднъж и давам думата на Иван Стефанов, за да каже точно какво се е случило. Иван Стефанов, художествен ръководител на читалищния театър Елена Снежина. От 2 до, 2, до 9, до, включително до 8 юни в град Каварна се проведе 17-я национален фестивал с международно участие, състави от Молдова и Румъния. В град Каварна на сцената на театър на читалище Съгласие 1890. Подборната комисия от 50 няколко колектива избра тези, които трябваше да участват на финалния кръг. Под председателството на доцент Виолета Гиндева, театрална и филмова актриса, преподавателка в Пловдивския университет по актьорско майсторство и в театралния колеж Любен Гройс, театралният критик Крум Гиргицов и известният театрален и филмов актьор Филип Трифонов от Народния театър и нашия колега Злати Златев, режисьор. От всички тези колективи, които участваха на финалния кръг на сцената на читалище Съгласие, това жури, което преди малко ви прочетах, присъди първа награда на спектакъла «Случая Донис» от Георги Данелов, режисьор нашия приятел Христо Симеонов, сценограф Петър Дамов. Освен това има, това е всъщност грамотата за колектива, първа награда,
Това е грамота за индивидуална награда на най-малък участник Йоан Пейчев за ролята на Ерос от спектакъла «Случай Адонис» от Георги Данаилов. Сега позволете ми да предоставим думата на режисьора на спектакъла, господин Христо Симеонов. Само една секунда, извинявай. Преди това, от името на театралния колектив при читалище Василевски, от името на театралния колектив, искаме да благодарим специално на кмета на община Карло, господин Емил Кабайванов, за съдействието, което оказа при участието ни в град Каварна на този престижен национален фестивал. Уважаеми карловци, уважаеми журналисти, уважаеми артисти, господин Иван Хаджийски, председател на читалището, искам да ви благодаря за това, че съм в този град. Искам да благодаря на един човек, който ме доведе в този град, а това е вашата съгражданка Цвета Бакарджиева, която ме доведе в града и ми показа нещо, което знам, че Карлово е красив град, и ме запозна с едни изключителни хора. Едно нещо не знаех. Аз знам, че примерно там, където съм роден, Неофит Бозвели още казва, че край морето няма провинции. Аз съм роден на Ривиерата и от моя град изгрява слънцето на Обединена Европа. Но не знаех, че в центъра на тази държава има такива хора и все си мислят, че може би морето е стигало до тук. Защото карловци имат такова усещане, такова самочувствие на големи творци. И това ми даде възможност да се почувствам щастлив, да се почувствам свободен и да мога да създам в града на хората, които са създали съвременния театър, като Иван Попов, като Елена Снежина, да създам един спектакъл с такива великолепни творци, които има вашия театър. Да, това не е самодеен театър. Защо го свързвам така с Елена Снежина и един великолепен актьорски състав и стигам до моя колега Йоан Пейчев, който ме направи най-щастлив, защото вярвате ли ми, аз трябваше да приема тези грамоти и наградите вечерта на 17-тия фестивал започнаха с името на този мой млад артист. Значи в града на Елена Снежина се появява още едно слънце, което българският театър не може да отмине. С него започнаха наградите и завършиха наградите с първата награда на този театър с тези прекрасни артисти. Чувствам се безкрайно щастлив. Вие ми създадохте такъв комфорт, такова усещане, че аз просто, вярвате ли ми, съм летял за репетициите, просто прилитах разстоянието с моята малка количка от Бургас до Карлово. Аз се чувствам щастлив и се гордее с това, което направиха тези артисти. Вие не можете да се представите как един фестивал целият говореше за този спектакъл като най-съвременния модерен театър. И да, има на запис обсъждането на Виолета Гингева, която каза, че артистите играят като богове, аз се цитирам в момента и можете да го отворите, за да го видите, и каза, че не знае в момента друг професионален театър да има такова представление. И най-важното, което Иван Хаджийски цитира според мен, без да знае
Филип Трифонов, а той не е случайен актьор. Филип Трифонов каза, е до тука на тези национални фестивали, сега трябва да отидете на международни фестивали. Това каза Филип Трифонов. Просто благодаря за цялото внимание, за цялата топлота на вашия град, на хората от този град. В този град, който е център на България, заслужава да има, защо не, нов театрален фестивал, за да може по-лесно да пристигат всичките артисти от всякъде. Вместо да отиват чак в Каварна, защо да не идват в Карлово? Защото Карлово е центъра на България. И според мен Карлово е центъра и на бъдещата театрална култура. В край на краища съюза на българските артисти има Карловец за председател. Какъв е проблема? Благодаря на община Карлово и на кмета на тази община, защото ние се видяхме преди известен период време и той каза така: това нещо ще стане. Аз изиграх Жив си ти тук в едно мое представление по повод рождения ден на Левски. След това направих още едно представление, което спечели първа награда. След това участвах в празниците в къщата на Левски и смятам, че до сега не съм излагал никой с това, което съм обещал, че ще направя. Искам да ви кажа, че пред камерите на вашите телевизии обещавам, че ще продължа да работя, ако тези мои артисти искат да работя и да направя още представление за награди. Защото те са много добри. Пък аз, колкото и да се опитам да им преча, не мога. Благодаря ви, мили артисти. Благодаря, колега. Но се вълнува и толкова. Може ли аз да взема думата за малко? Има много приятно задължение, което трябва да изпълня. От името на театралния колектив на театър Елена Снежина към читалище Сърбовски 1861, искаме да връчим един скромен подарък на нашия режисьор с благодарност за всички усилия, които положи да направим един успешен спектакъл и да му пожелаем много успех и бъдещи успехи с нашия театрален колектив Живот и здраве, а така също и във всичките негови начинания. Следващото представление ще бъде много по-хубаво от това. Макар че това е първа награда, следващото бъде още по-добро, обещавам ви. Благодаря много. Колега, ти обещаваш, че ще играеш пак, не? Да. Разбрах. Чия е пластиката? Дома пластиката. Пластиката, че е? Мариана. Леки въпроси. С господин Стефанов тук на тази приятна среща представлявам кмета на община Карлово, който за съжаление присъства. И така ние също от негово име ви поздравяваме за големия успех. И още в неговата управленска програма, въпреки трудностите финансовите, които среща нашата община, пък и не само нашата, проблемите са винаги от финансово естество, така културата, образованието, социалните дейности са си приоритет в неговата работа. Намираме начин да се справим с тях и от негово име така мога да обещая, че ще продължим ефективно да си сътрудничим, така че и община Карлово да има своите посланици на културата, не само в България, а както и господин Хаджийски спомена, дай Боже извън страната.
защото действително духовността днес е нещо изключително ценно, а се оказва, че в Карлово го имаме в изобилие, така че нека да го покажем не само на България, но и на света. Аз искам да ви благодаря за това, че приехте нашите красиви посланнички, които участваха в конкурса Царица на розите, и те заедно с вас по същия начин рекламират, представят Карлово и общината на такива културни събития. И това ще кажа, че вчера ли замина за Япония Царицата на розите от нашата община и се надяваме и там действително да получим такъв хубав отзвук, какъвто и театралния. Благодаря ви. Благодаря ви. Какво ви трябва повече на Карлово? Имате красиви карловки, имате хубави рози, имате талантливи хора, имате свободни духовни хора. И какво ви трябва повече? Чак от морето привлича ми енергия. Ма как? Аз направо съм донесъл, 10 декара морето. Поне. Така че много е хубаво. Просто, даже когато идва в Карлово, да ви кажа нещо, това вече може и да не го разказвате, но даже и отмирам, ставете го, даже и когато идва в Карлово, когато е много топло, вика, може ли малко да завали? И то завалява. Вие разбирате ли? Тези гръцки богове, които играха, ми помагат да се чувствам абсолютно щастлив в Карлово. Аз бягам, за да дойда в Карлово. Те са езически, но гръцките се съобразяват с тях. Да. Благодаря ви много.